В следващите минути ще говорим за здраве в сезона, в който започват пиковете на така наречените пролетни алергии и полени. Предстои сега разговор в студиото с специалист, посрещан вече в нашето студио. Човек, който се занимава точно с това. Ще си говорим и в навечерието на Световния ден на астмата. За това колко много хора са засегнати от това. Доцент Мария Стаевска вече е гост в тази сутрин. Добро утро. Добро утро. Да започнем с астмата. По официална статистика на Световната здравна организация, повече от 300 милиона души по света страдат от това хронично заболяване. Колко са те в България? Колко сериозен проблем е за нас това? Ами ние, за съжаление, нямаме по-близки данни, но едно доста отдавна направено проучване, 97-ма година, показва около 9% от населението, че има астма, като това е най-честата хронична болест в детска възраст. Всъщност при децата това е най-честа хронична болест, която създава особено големи проблеми и в училища, и в справянето с... Сега, между другото, в разгара на поленовия дървесен сезон, вие показахте картинки от полинацията на брезата, но доста неприятно съвпада и с различни изпити, което поставя децата с астма и съседна хрема в доста неблагоприятно. Има ли връзка между двете? По-предразположени ли са да стигнат до хронично заболяване и до развитие на астма хората, които имат алергии към полени? Да, около 40% от пациентите с съседна хрема правят и астма. И сега, между другото, този сезон беше доста агресивен. Много от пациентите получиха пристъпи за първи път. Това доста ги стресира. Това, което искам да използвам възможността да ги успокоя. Поленовата астма не е нещо много страшно. Тя се контролира доста добре с лекарства и дори може да бъде излекувана с подходяща имунотерапия, назначена от алерголог. На каква възраст обикновено са първите проявления? И заблуда ли е, че когато ние сме на определена възраст и до момента сме нямали проявления и реакция, означава, че през годините няма да направим такава? Еми, действително, още от така от ранна детска възраст може да започнат оплакванията. Пика на седната хрема обикновено е тинейджърската възраст. Така че, примерно по данни в Великобритания, около 50% от децата вече са седна хрема. Изключително се увеличава тази патология. От частота около 0,1% в края на 19 век, сега виждате, се получава около 25% е частотата на алергичния ринит въобще. Изключително голямо увеличение. Обаче с това не свършва, да отговоря на въпроса ви, не е невъзможно и на 30, и на 40 имам пациенти, които отключват седна хрема и на 60. Така че да, спокойствие няма. Факторите на съвременния живот способстват ли за всичко това, което абсолютно говорим? Това е, много се говориш и ние сме говорили при вас за ролята на микробиома, но сега всичко това влиза в един по-широк контекст на епителиалната дисфункция. Тоест, знаете, нашето тяло, нашата кожа, нашите лигвици са покрити с епител и всичко това, което ни заобикали, има изключително голямо значение за развитието на хроничните неинфекциозни болести в съвременния свят. Те се увеличават много и автоимуните, и алергичните, туморите, затлъстяването, сърдечно-съдовите, за всички тях, аутизма дори. За всички тях се смята, че има проблем с тази увеличена пропускливост на нашия контакт с околния свят, замърсяването на околната среда, пакетирането на различни продукти с консерванти, с отцветители, емулгирането, сапуни, шампуани. Всичко това всъщност до голяма степен увеличава пропускливостта на нашата бариера и започват да навлизат тези фактори от околната среда, променят нашия микробиом, оттам променят взаимоотношението с имунната система и ако не се вземат наистина спешни мерки, най-вероятно това ще продължи. Обяснете ни обаче взаимовръзките. Как пакетирането, по какъв начин, това, за което споменете? Пакетирането се използват консерванти. Консервантите убират бактериите. Това е идеята, за да не се развалят продуктите. Добре, да, ма те както убиват микробите в храните, така убиват и микробите полезните в нашия стомашно-чревен тракт. Така че ако може да се даде някаква, дори между другото, това е едно ново проучване, откакто е епидемията, кохорти деца, новородени, вече са на 2 години, се проследяват колко атопичен дерматит имат. Оказва се, че от 15% вече се дига на 25%, просто защото по време на епидемията ние нямахме друг избор, разбира се, но особено се дезинфектира, се основано се миехме. Общо взето, между сила и харидба е наистина. От една страна ние трябва да се бориме с лошите бактерии, но от друга страна убиваме и добрите. Тънък е момента. Ако трябва обаче да пък дадем някакви съвети задължително с медикаменти или можем да контролираме цялото това нещо?
вече веднъж развита астмата, се контролира с медикаменти. Много пациенти са разочаровани и очакват, че това е все една пневмония или някаква инфекция, която ти взимаш нещо, излекуваш го и приключва. За съжаление, астмата е хронична болест и вече веднъж развита, с изключение казахме на поленовете и на чисто алергичната астма. Примерно имал съм пациенти с домашен крак, които са излекувани, с котка, с куче, която се махне животното, астмата е само от него, има шанс наистина да бъде излекувана. Обаче, когато имаме и доста силен генетичен момент и тази фактори на околната среда, тютюнопушене в ранна детска възраст, ако родителите са пушили и децата са изложени на тютюнев дим. Затова абсолютен съвет към майки, бременни, с малки деца да не пушат. Това увеличава шанса децата им да станат хронични астматици. Вече лечението е хронично. И това е другия проблем. Все още астмата убива, въпреки че грижата за астматиците е много по-добра в съвременната медицина, но все още астмата убива. Един доклад на Великобритански доклад преди няколко години, нали, защо все още астмата убива, след като имаме толкова добро лечение. Ние имаме лечение, но пациентите не го ползват. Инхалаторните кортикостероиди не са така най-лошото нещо, което може да случи. Човек, нали, пациентите казват, ма да стигна до помпи. Не, помпите са всъщност, за да не се взимат орални кортикостероиди, направени са така, че да влиза много малко в и само да потиска възпалението без да пречи на човека. Доцент Стаевска, ще ви върна и към темата с полените, алергиите, които сякаш сега са в пиков сезон, защото... Древесния сезон, чакаме тревния, който пък е най-вече края на май, ще бъде пък пика. България най-много пациенти са сенсибилизирани към тревни полени. Предполагам, че хората на открито ще го усещат много повече, ама няма как пък хората. Ние сме такива същества, че трябва да се движим и на открито. Какво все пак да правят, за да не стигат? Може все пак да избягват в пика на сезона, да минават през паркови площи, през много залесени площи, когато се прибират вкъщи, да си измиват ръцете, да не си пипат с ръцете. Той е както при инфекциите. Между другото, така, борбата с вирусите... Защото и като с коронавирус. Да, между другото, дори когато имаше голямото затваряне с началото на коронавируса, маските и неизлизане от къщи беше много добре за полинозата, защото пациентите почти нямаха оплакване. Сега нали всичко се отвори. Така че измиване на ръцете, изкъпване, махане на дрехите... Ако носи маска, това ще ни предпази ли? Да, до голяма степен ще предпази. Но, между другото, забелязвали сте сигурно в Азия, много носят маски навънка, непрекъснато, вследствие на предишните им опит. И, както виждате, доста добре се справих и с тази епидемия, и пък с поленовия сезон. С проветряването на домовете, какво да правим? И това пак ли е нощ с две остриета? Рано сутрин, да, трябва да има проветряване, разбира се, защото най-чистия въздух все пак е въздуха, който от външната среда, разбира се, може да се използват и такива машини, които пречистват въздуха, но да, поне в пика на полинацията през деня да не се проветрява. Тъй като споменахме и загатнахме и за вирусите, как да се пазим от едното и другото, симптомите еднакви ли са сега? Ако имаме често кихане, хрема, запушен нос, могат ли хората да ги сбъркат с омикрон, който също имаше подобни проявления? Да, би могло, защото някои от симптомите са еднакви, но това, което е много характерно за алергията, е точно сърбежа. Сърбежа на носа, кихането не е просто, ами то е следствие сърбежа. Засягането на очите е изключително характерно за сенната хрема, т.е. сърбеж, зачервяване, сълзене на очите, общо взето няма при някаква вирусна инфекция. Въобще сърбежа е алергичен симптом. Това го няма при инфекциите. Всичко останало действително може да се припокрие. Кога хората да се обърнат към специалиста, ако усетят, че вече не могат сами да контролират? Ами те трудно могат сами да контролират и най-добре наистина да се обърнат, защото има имунотерапия, особено на есен, сега през сезона трябва да използват своите инхалатори, ако имат астма, ако имат тежко протичаща астма, има и за това лечение. Сега вече имаме и биологични препарати. Дори аз гостувах тук във вашата телевизия преди обед. Много пациенти се обърнаха към мен след това посещение. Сигурно и сега ще стане така. Разбрахме, че има и биологична терапия за астма. Не може ли да махнем инхалаторите? Не, инхалаторите остават. Биологичната терапия е само за много тежки астматици, които въпреки инхалаторите не могат да бъдат поддържани. Това е скъпо лечение. Нашия център в клиниката по алергология е такъв център. Изписва се с протоколи. Тоест, това не е вместо инхалаторите. Инхалаторите наистина са най-лекото лечение и най-възможно безобидното. Да не го и то, инхалаторите, кортикостероидите, които потискат астмата. Благодаря ви. Полезни до последната секунда. Такива бяхме в днешното издание на тази сутрин. Утре пак, както се каза, стартов час точно в 6. А сега останете с програмата на BTV. Цялото съдържание може да откриете и на сайта btvnovinite.bg. Хубав и спорен ден от целия ни екип. До скоро!